Значи, ние смятаме да отговорим много интелектуално на този въпрос. Пиенето е супер. На здраве. Де. На здраве, казах. А, все пак е сериал. И все пак е интелигентно отговора, не? Пиенето върви 6 към 1. Всичко е супер точно, нека бъ... Тръгваме едно, бе. 3 към 1, 6 към 2, сета. Миро каза, че ментите са смисъл. Тръгваме. Да, бе. Шала Старбар. Ла, Абе, хабиби, ла. ела ми ако не се вижда, бе. Ела лаптопа. Са, мене не ми се вижда стърчащо ухо. Моите търсят повече. А, не. Вижда се. Нека бъдем прости, нека аз бъда като вожд, виж какви яки вежди имаш. Ма моите са по-яки. Поредки са. А, чакай, чакай. Така, слушай, не се чува. Брои.